Протести на служители на МВР затвориха по обед гранично контролно-пропускателните пунктове Кулата и Илинден. Служителите на реда от Сандански, Петрич и Гоце Делчев се обединиха в своите искания. На гранично контролно-пропускателен пункт Кулата протестиращите бяха над 100, а самата блокада продължи около 10 минути. Спонтанното решение за спиране на движението бе оправдано срещу замисления срещу тях геноцид, по думите на самите протестиращи. На практика не е честно. Цялата политика, която се води спрямо МВР, е неадекватна. Реформа се прави с диалог, с разговори, с поставяне проблемите на масата и съответното решаване. Така на тъмно в последния момент под масата да се внасят изменения не се прави по този начин. Над 120 полицаи от районно управление на полицията Гоце Делчев пък блокираха международния път на гранично контролно-пропускателен пункт Илинден. Жена бе спряна от протестиращите полицаи секунди преди да пресече границата. Въпреки сълзите и обяснението, че синът е задържан от гръцката полиция неправомерно, протестиращите останаха непреклонни. Вие имате ли деца, господа? Имате ли деца? Всичко има. Деца имате ли? Знаете ли какво е? Зачем го правим по-мене? Знаете ли какво е? Съгласна съм с вас. Просто искам да мина. Какъв е проблемът? Децата са ни задържали неправомерно в Гърция. Служителите на МВР се заканиха, че ще блокират ежедневно пътя за драма от 12 до 13 часа до постигане на целта.